наведнъж. Ама то с отгоре гей ли е, бе? Да, ма. И тя е педраскиня като нас и тя е швестерана. Защо се заглушил? Ама как бе? Петровски, Петровански, защо се заглушила, ама мила, ма? Заради мен. Игнатов, аз искам едно сърце. Не е честно. Ивано, ти какво правиш, ма? Как си, ма? Миналия път те видях в лайфа, там чакаш, говориш за някакви хуища и тиха и се разбраха и за хуища говориш. А кое е друго? Браво. Игнатов, браво. Тук съм вече. Да, нарочно говоря за хуища и че ще си покажа хуя, ако някой не дойде на лайфа ми. Какво ще си покажеш хуя, ако някой не дойде на лайфа ти? Кой не дойде?